Здравейте, приятелчета! Днес получих и този огромен пакет от Speedy. Той ми е от един приятел, който ми намери това Porsche, ама новия цвят. Ще видим точно какъв е цвета. И още две колички, които са много интересни. Сега отварям пакета и се връщам, за да видим заедно какво има вътре. Един съвет към хората, които изпращат: опаковайте по такъв начин или сходен. Имам предвид, опаковайте добре, за да няма повредени модели при транспорта. Както вече разбрахте от началото на клипа, вътре има ето това Porsche 911 Off-Road, или иначе казано някакъв такъв рали модел, рали Дакар и т.н. Той е от серията Track Fleet на Hot Wheels. От същата серия е и това Porsche. Те са еднакви. Различават се само по колелата и по боята. И декалите, разбира се. Ремаркетата тук не ги коментирам особено много, тъй като не са ми сила. Какво имам предвид? Не си падам по такива ремаркета и щуротии. Но пък са хубави, не мога да го отрека. В тази серия, старата, където е кремовото Porsche, моделите, които има, са следните. Hauer клас, нещо като локомотив, Ultra Magnus, това е отново Transformers, него го имам, намерих си го на Comset, Nitro Rail, някакъв локомотив, Semi Roger Dodger, Speed Hauer и Porsche 911 Off-Road, което е ето го. Но нека да видим при този Recolor какви други модели има, защото ми е интересно, може пък да има нещо интересно. Hype Hauer, това е нещо DC камион. Добре. Speed Blaster, не знам какво е. Nitro Rail, отново локомотив. Optimus Prime отново, който не си го е взел, сега е момента. Racing Convoy и Porsche 911 Off-Road. Тъй, че здобих се на шега на майтап, както се казва, се здобих и с двете Porsche-та. Ама нека да видим и другите модели, които получих. Best of British на Matchbox. Нямам идея от коя година е това бижу. Ама не ме интересува, честно казвам, от коя година е. Модел на Matchbox. Прословутите английски таксита. Я да видим, нямам търпение да го отворя и да го видим. Между другото, на клипа не се усеща колко е масивен модела, но е адски масивен. Бих казал дори тежък модел. Това е наистина много тежък модел, така като го държа. Сега мразя да използвам думата уникално, вие много добре знаете, ама моделчето е уникално. Изцяло черен. Хромирани елементи. Готините Matchbox колела. И отзад на място на емблемката има английския флаг, стоповете маркирани, отгоре е това чудо, решетката, пред фаровете, прекрасен модел, леле, на снимката беше много красив, на снимката, която Ники беше пуснал и допълнителните снимки беше много красив, ама наживо не е красив, ами е направо като изкуство. Сега отдолу надписите, ако ви интересуват. Matchbox 2004. Аха, значи модел е 2004, ама трябва да питам един приятел, който е наистина експерт по Matchbox, дали е така. Мащаба не е 1.64, е 1.63. Тайланд и отдолу името на самия модел London Taxi. Страхотен модел, нямам думи. Много красив модел, просто прекрасен. Наистина много ми харесва. Получих и още един модел на Matchbox от Ники, който е Matchbox Big Power Truck номер 57, каквото и да означава номера, някаква предност. Can you meet the challenge? See back for details. Я да обърнем. Че няма нищо на гърба, бе. Айде да го отворим. Ето го и другия модел, който получих от тия по-вехтите матчбоксове. Floodlight Rescue Unit.
видим какво пише отдолу по въпроса. Matchbox, Mac, Power Truck, Matchbox, Made in China. О, това е китайски Matchbox. Не е Тайланд или Малайзия, това е китайски Matchbox. Виждате, той си върви с подвижни елементи. Това е по-скоро някакви прожектори или... Аз сега ли? Пак ще питам този приятел, който е експерт по Matchbox-а. Но е много интересен. Значи аз казах пожарна, ама то май не е пожарна. Камиона, освен всичко, е с активно окачване или... Не съм сигурен дали е с активно или просто аз натискам твърде много колелата. Това, което е интересното, мащаб 1,84, година 1991. Трябва да проучва в интернет, защото ако това нещо се окаже от 1991 година, ми то наистина ще бъде антика. Боята е кафеникаво, оранжево, жълта, нещо като бронз. Колелата, виждате какви са. Не са кой знае какво, но са хубави колела. Да, някакъв метал сплав е. Дъното обаче си е... Всъщност не мога да го разбера, но ми изглежда... Момент да направим проба. Дрънка на пластмаса. Ето тук обаче удрена метал. Значи дъното е пластмасово, горе е метал. Тук бурканите сини. Моделът си е много хубав. И много се радвам, че си го взех. Наистина чудно моделче. Задницата е много интересна, виждате. Его така изглежда отгоре. Перлата в короната на днешната находка е таксито, поне за мен. Поне за мен таксито, тъй като много красив автомобил е това нещо. Много ми харесва и честно да ви кажа, в момента, в който го видях, бях сигурен, че трябва да си го взема. Струва си от всякъде да си намерите такъв модел, независимо коя година е, каква серия е, просто да е такъв модел и с тези детайли. Приятели, това е за днешното видео. Ако ви е интересно и хубаво, знаете какво да направите, може да ми подкрепите с едно харесване и да се абонирате. А пък в следващото клипче тези два модела ще излязат от досадните си опаковки. Радвам се, че това Porsche толкова дълго време не го отварях, а го държах в блистера, тъй като го сега намерих си още едно друг цвят и ще ги отворя заедно в следващото клипче още. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е било интересно, подкрепете ми с едно харесване и абониране, споделете клипа с приятел и до нови срещи. Чао, чао!